Окей, okay. Јако си мислите че всичко сте виждали, това нешто което ще видите сега, в момента, в мол, сердега сендер, не сте го виждали. Окей, okay. Така че искам пълни аплодисменти за Los Pambos, Диато Колевци и Снежанките! Специално за Сердега Център, Los Pambos Dance Company. Дами и господа, да ви представя